Здравейте, това е Радио на кулата, програма 1001 нощи. Днешният епизод е наваксване за изгубеното по време на моето боледуване и ще разгледаме албумът от понеделник. Този албум е на Al Green и се казва Let's Stay Together от 1972 година. Al Green е американски чернокож певец, пее R&B и соул. Нещо интересно за него не мога да ви кажа, освен това, че си абсолютно нормален човек, няма наркотици, няма драми, прави си музиката, гледа си кефа, все още е жив на 78 годишна възраст и си пее. А със соул музиката има доста соул джаз албуми в тази класация 1001 албума, които трябва да чуеш преди да умреш. Аз с тази музика съм леко сме отдалечени един от друг, някакси не мога да я усетя. Може би ще усетя по-натам, не знам, случвало ми се с други стилове. Знам, че някои хора много я усещат и много емоционално им действа, но на мен някак не. Звучи ми сякаш има много потенциал, много енергия, но тази енергия е силно потисната през цялото време. Все едно бандата свири в едната стая, обаче внимават да не събудят спящия човек в другата стая. Не знам дали на вас ви звучи по този начин. Ще ви го илюстрирам с едноименната песен от албума Let's Stay Together и ще ви оставя. Нека да останем заедно и ние, колкото се може повече епизоди напред. Но за сега ще ви кажа чао и ще ви пожелая прекрасен ден. До скоро. Let's Stay Together. What I need. Let me be the one you come running to. I'll never be untrue. Oh, baby, let's stay together. Loving you weather times are good or bad, happy or sad. Ooh, yeah. Whether times are good or bad, happy or sad. Why people break up, oh, and turn around and make up. I just can't see